София започна да работи първият говорещ светофар. Той е дарение на Столичната община и има за цел да помогне за безопасността на хората с зрителни проблеми. Гласът, който напътства незрящите, е на журналиста от Българската национална телевизия Надя Обретанова. Общо 5 звукови бутона за светофарни уредби е дарила общината в Истанбул на София. Първият от тях започна да работи днес на булевард Европа. И ако за повечето хора това е просто едно копче, което говори, то на хората с зрителни проблеми устройството дава свободата да се движат сигурно в натовареното движение. Той помага на абсолютно всички незрящи, тъй като когато има светофар с сигнал, на незрящия трябва да бъде, понеже той не вижда какво свети, трябва да му бъде изрично обяснено преди това. А говорещия сигнал е по-ясен и не налага никакви обяснения. Просто е едно много сериозно улеснение, защото София много е трудно с светофарите. Журналистът от Българската национална телевизия Надя Обретенова подари гласа си на каузата незрящите хора да се движат спокойно в София. За нас е много трудно да си представим за миг, че си затваряме очите и трябва да пресечем една улица. Това за всеки един от нас би било невъзможно, а те го правят всеки ден по няколко пъти. И наистина си заслужава да помогнеш. Това е най-малкото, което аз мога да направя. От Столична община увериха, че след като видят каква е ефективността на новите светофарни уредби, ще помислят за закупуването на още.